сезона на туршиите хасковските инспектори започнаха проверки в търговската мрежа. До днес нарушения не са констатирали. Работен с проверени, доказани от времето производители, които издават търговски документи както трябва. А случвало ли ви се да попаднете на фалшив оцет? Ами, на нас не е специално, защото ние знаем откъде да пазаруваме, но чуваме, че има такива. Хасковските проверяващи са получили указания от София за производители на фалшиви хранителни продукти, вредни за здравето, но директорът на агенцията Кирил Делчев не пожела да назове имена на фирми. В публичното пространство обаче изплуваха такива. Еколайф 09 от Ямбол, бургаската НЕК Груп, Еди Груп от Варна. Потребителите заблуждават и Ра Пидакиев от Мало Конаре, Мериленд 2013 ООД от Перущица, Миракъл Краси Мейкър ООД от Пазарджик. Вземам го за оцет от магазина. Колко е оцет, вече не знам. Разчитам на производителя да е коректен. Преди имахме лоза и оттам съответно майка ми правеше домашен оцет, обаче сега вече си го купува от магазина. Много рядко ми се развалят рушията. А знаете ли за каква е била причината? Подозирам, че от оцета. Законът за виното и спиртните напитки разграничава натуралния винен оцет от подправката, за която се използва оцетна киселина Е260. Тя се прави от петролни източници или от карбониране на метанол чрез химична реакция и дестилация на дървесина и трябва да се продава не като оцет, а като така нареченият кисел продукт. Синтетичната оцетна киселина, обозначена на етикета с Е260, е опасна за здравето и в повечето случаи причина за разваляне на зимнината от домашни консерви. Нещо повече. Оцетната киселина Е260 е токсична при високи концентрации и може да доведе до силни изгаряния на лигавицата.